Ами да му пожелаем на добър час. За теб сме Светлио и Синя България. Подаля. Браво! Обещавам ви, че като стана кмет няма да ви се налага до година да ходите пак на частични избори. Уважаеми дами и господа, първо искам да ви благодаря, че сте тук. Тук виждам много познати, стари приятели, съученици, учители, колеги, че дори мои възпитаници. Виждам най-вече обаче съмишленици, обединени от една обща кауза. Добруването на Оборище, добруването на столицата ни и на страната ни. Ще започна с нещо, което може би една част от вас не знаят. Аз съм от Оборище. Завърших 112-то училище, израснах в Оборище, израснах в Заимовата градинка, в дворовете на английската, на СМГ, на техникума до първо на испанската. Живея с ритъма на Оборище и познавам проблемите му. Ще попитате защо се кандидатирам за кмет. Не го правя, защото нямам какво да правя, или защото не си харесвам работата, или защото искам да се облагодетелствам. Уважаеми дами и господа, смея да твърда, че съм от онези щастливци, чието хоби се превърна в професия. Преподавам в най-авторитетния български университет и в една от най-елитните столични гимназии. Занимавам се с проблемите на съвременната българска история и вече 20 години очиствам разказа за близкото ни минало от комунистическите фалшификации. Смея да твърда, справям се успешно. Някъде в далечната 1990-та баба ми, светла и памет, ми сподели за пръв път защо е останала сираче на 7 години. Това, както и семейната среда, а и факта, че израснах в едно време на 90-те години, предопределиха до голяма степен политическите ми възгледи. Десен човек съм, безусловен антикомунист и патриот. И това ме прави част от идеите и от екипа на Синя България. Истинската консервативна десница на България. Кандидатирам се, защото съм убеден, че Оборище и неговите граждани заслужават по-добро управление. Не съм от тези, които ще отрекат успехите на предните кметове, на предната администрация, на София и на Оборище. Метрото е наше общо достижение. Добрите неща обаче могат да се случват по-често, по-бързо и на по-ниска цена. Мнозина ви говорят за десни политики, но всъщност десни ли са? Ще ви кажа няколко думи в тази връзка. Първо, срещу кого се явявам в тези избори? И какво означава дясното за мен? Мои противници не са нито господин Кузмов, нито останалите. Моят противник е на първо място лошото управление на ГЕРБ. Затънало в популизъм и разхищения. И заменилото го не по-добро ляво управление на Продължаваме промяната. Затънало в дилетантщина, в надменност, борба с вятърните мелници, волонтаристични експерименти или вечерска фразеология. ГЕРБ и Продължаваме промяната, които уж са върли противници, а в Общинския съвет са в един нечестив съюз, който блокира поставянето на паметник на най-заслужилия софийски кмет, на инженер Иван Иванов. Уж са десни, но това не им попречи да се коалират с бившите комунисти. И едните, и другите. Дясното за мен е защита на икономически интерес на хората от Оборище. Защита на историческия дух и на паметта. Защита на обществения ред и на сигурността. От днес казваме стоп на експериментите в Оборище. Велоалеи ще има само там, където не пречат на хората, където не предизвикват задръствания, където не провокират пътно-транспортни происшествия и където не отнемат паркоместа на живущите, но и на дребния бизнес, на семейния бизнес, на магазинчетата в района. Думата ми е за Дондуков, но не само за Дондуков.
Няма да допусна на Оборище да се случи това, което се случи на Средец, което се случи на живущите в района на Патриарха и на НДК, което се случи на живущите около Опалченска. Няма да допусна Мария Луиза да се превърне в пешеходна зона, защото това ще донесе това е поредното безумие на новата левица, което ще доведе до повече задръствания в околните булеварди и улички и ще затормози достъпа на живущите там до собствените им домове. Уважаеми дами и господа, не знам дали знаете, аз съвсем наскоро разбрах това нещо, но гражданите на Оборище плащат такса смет 7 пъти по-висока, отколкото жителите на някои други райони в София. Получават ли срещу това адекватна услуга? Очевидно не. Аз не съм популист и няма да ви обещавам намаляване на тази висока такса смет. Но мога да ви гарантирам, че ще постигна съответстващо на таксата качество на почистване. През Общинския съвет, а ако Общинския съвет не пожелае и ако се наложи и през съда. Със сигурност обаче знаете, че Оборище е част от историческия център на столицата. Зоната около джамията, около ЦУМ, Централна баня, са сърцето на града от дълбока древност. Пред предците ни, пред славната история на града ни и пред потомството ни, ние сме длъжни да пазим духа и паметта на столицата. Колцина обаче знаят за Мерджан Махала или за кюлуците. Колцина помнят къде е бил царският манеж или пък улица Търговска или пък магазина Колбасарница на Докозанов или пък хотел Македония, свърталището на свирепите хора от ВМРО. Къде са били артилерийските казарми? Или пък какво се е помещавало в днешната сграда на театър Сфумато? Като кмет ще инициирам цялостна програма за обозначаване на знаковите места в района с информационни табели. Ще създам информационни центрове специално за район Оборище. Ще осигуря реконструкция, поддръжка и ремонт на малките квартали и улички в духа на Стара София. Спешни ремонти и съхраняване на знакови сгради, като северното крило на Централната баня, царските конюшни. Ще се боря до последно Ситняковската баня да бъде спасена. Или ако това е невъзможно, защото злото може и вече да е безвъзвратно, няма да позволя това да се случи на други знакови сгради в район Оборище. Уважаеми дами и господа, демокрацията е принцип, който винаги съм отстоявал, но за да бъде пълнокръвна демокрацията и за да бъдат гарантирани нашите права, на първо място е необходим ред и върховенство на закона. Ние виждаме как в Брюксел, Мюнхен, Париж и много други европейски градове буквално са атакувани от пришелци, които не споделят нашите християнски и европейски ценности, които не спазват обществения ред и които вършат издевателства над хората. Виждаме ги вече и в София, виждаме ги и в Оборище. Мария Луиза, един от знаковите булеварди на столицата ни, днес е пълен с празноскитащи, с проститутки и какви ли не съмнителни лица. С дадените ми от закона правомощия ще прочистя и района от бездомници, от контрабандисти и от нелегални нашественици. И ще гарантирам сигурността и безопасността на жителите. Някой казват, районният кмет няма правомощия. Нищо не можеш да направиш, нищо няма да зависи от тебе. Това е оправдание за онези, които не желаят нищо да свършат. При легитимността, която му дава прекият избор и при доверието на гражданите, няма орган или институция, която да може да възпре кметът от това да защитава законните интереси на жителите на района и да се грижи за тяхната сигурност и добруване. Друг ми казват, че нямате шансове. Вие сте много малки. Просто нямате шансове. Уважаеми дами и господа, нашата съдба, съдбата на Оборище, на столицата и на страната ни е в нашите ръце.
Изборната система в 2 тура позволява напълно честен и искрен вод на първия тур. За балотаж ще мислим, че 16 марта. Затова държа на вашата подкрепа и на вашия глас. За мене и за Синя България. За доброто на Оборище, за доброто на столицата ни и за доброто на страната ни. Благодаря ви.